ще опитваме Хари Потър. Това са едни бомбони, Биг Бозър, които са с гадни и хубави вкусове. Нека да започваме. Първо ще теглим леги. Това са... лимонче! Вкусно! Да. Така, сега ще тегля ананас. Какво е това? Май да е лимон! Сега и минус тегли. Как гадно! Това трябва да е... Не казвай. Да е... Да, си знаеш, че буквално не е. О, какво е това? Ужас. Сега, Мими, аз знам на теб. Давай, ходи. Ти повърните от това, искаш ли? Това е топол. Добре. Добре, сега е мой ред. Гадното на тези бомбонки е, че вкуса остава в устата ти. Това е надали. Това беше трева. Не, надали беше. Не, трева беше. Аз ли съм сега? Молете се, Господи. Това е трева. Прясно укусена трева. Давай. Боже мой, това е гнусно. Листа. Лени, или път изяш. Зелена ябълка. Така е. Това не е благословено. Давай ми аз. Ой, вкусно! Кисело! А не зелена, не мога трава. Сега аз тегля... Не зелена ябълка. Това е черен пипер. Ама ще си го изям. Това е най-гадно. Не, това не е черен пипер. Мета! Това не е черен пипер. Вече има. Това е много вкусно. Това не е черен пипер. Това е канела. Това е много вкусно. Нека червеното. Нека червеното е. Череша. Това е последния път да тегли. Последно тегляне е това. Дай, моля те. Там ли е това? Това е последното. Чакай да видя какво е това. Какво е това? Какво е? Гаденица. И аз искам да опитам на деницата. Да пробваме. Не се шоквам. На кой му се фана маршмелоу? Това е маршмелоу. Добре, сега съм аз. Последно тегляне е това. Как последно бе? Трябва да слушате бомбоните. Не, това е последно. Нищо. Сега се връщам. Не, маршмелоу. Това не е маршмелоу. Маршмелоу е. Маршмелоу е. Дай ми това зелено западна, дай ми го. Захарът помог. Вкусно. Искам да ви покажа един наш приятел. Той също има канал в YouTube. Дони БГ. Дони БГ. Много хубави клипове има. Ако искате, може да абонирате се за канала му. Има 56 абонати. И то абонирайте се и за този. Дигнете палче нагоре, ако ви харесва. Най-хубавият клип, който ви препоръчвам да гледате от Донки за БГ канала му е Смях.
Едно. Ще продължаваме да излъчваме канали с танци, песни и различни неща. Сега Гледайте и не пропускайте. Ако ви харесва, се абонирайте. за канала и дайте палче нагоре, ако ви хареса видеото. Чао! Не сме свършили. Вече сме свършили. Чао! Не сме свършили. Извинете ни, това е нашата шматка. Направо. Едно от нашите Стигате. Мале. Това е... Череп пипер! Ама ние Даже преди да е опитала, знае какво е. Айде яш, момиче! Не мога да го изям, страх ме. Яш! Добре, това почти не останаха. Уж, това е гадно. Бурвинка! Хубаво е това. Към мисля. Хубаво. Да, бурвинка е. Да, добре. Синя бурвинка. И последното ще изтегли. Не е последното. Има още. Не, няма да теглим повече. Добре. Падна се някакво жълто. Това е лимонче или развалено лимонче? Или е повръщано, или не знам. Няма да опиташ повече. Оле, това е повръщано. Не се остава в устата ти. Какво беше това, Мими? Повръщано. Сега Следно тегляне. докато минем през всички. Голямо жълто. Чакай да стана с секси. Да, да върна. Това. Да опитам. Това също това трябва да е повръщано. Лоша гледка. Добре, давай. Елба, Лени, моля те, идвай вече. Не знам какво. Така или иначе. Вкуса му остава гадния вкус и очаквания момент. Не е последно. Какво е, Кати? Шапун. Така е. Шапун. Не шапун, сапун. Болясна сапун. Ай, тегли, кончо. Сега ще го изяш. Няма. Аз ще го изям. Беше вкусно. Какво беше? Трева. Трева. Ли беше? Да. Зелено. Прясно вкусена трева. Какво е? Не беше лошо. Дай ми хай. Аз все пак мога да си я изям. Свършиха ли? Да. Да. Казах ми да ми оставите поне едно. Има, бе. Има в мимиса. Мими. Добре. Сега трябва да отида да си купа кубетки, за да може хубавия вкус да ми остане. Зелена ябълка. Прясно вкусена трева, как не казват повечето хора. Това е супол! Това е супол! Това е супол, хора. Сега да видим. Добре, да видим. Супол е хубав. Хубав е! Не, а повръщането е ужасно. Не. Бях права, супол, не е хубав. Супол! Моля, абонирайте се за каналът ми, както и на тези. Чакайте ви мен. Аз Аз нямам канал. Хари Потър. И Хора, казах да ми оставите сега, ако ми няма да ми купи още едни. И ако клипът ви е харесал, дайте паче да хареса, абонирайте. За мен. Ще има още такива клипчета. Чао!